Не работим, сега почивам. Високи проценти минаха на промяната преди изборите, след изборите. Не работим, сега почивам. Господин Борисов, случвало ли се ГЕРБ да плащат на социолози? Здравейте, господин Хафъзов, как сте? Завръщане голямо? Благодаря, да. Само един бърз въпрос. ДПС плащало ли някой на социолози? Вие сте, смятате ли се, извините? Плащали ли сте на социолози някога? Да или не? Вашата коалиция плащате ли на социолози, на социологически агенции? Зависи, когато се налага. Когато се налага, ако се бутат процентите. Да се бутат. Какво правихте с Кръчесточия в Гисел? Плащате ли на социолози? Собственикът на Гала, господин Василев. Когато вие дойдохте в хотела, да, нямаше никой в сградата, чао. Не, един час по-късно Кръчо Стойчев дойде от ГАЛАП и други хора от ГАЛАП. Плащате ли на социолози? Плащате ли на социолози? Кажете. Плащат ли депутатите на социолози и социологически агенции? В първия ден на 50-то Народно събрание ще се опитаме да разберем това от лидерите на партиите и техните депутати. Господин Стойчев, как сте? От кога не сме ви правили интервю? Не знам дали помните. До Каварна. На голф игрищата. Хубаво интервю тогава. Ей, това е на Печо. Да отиваме при Печо. При него ли отивате? Или да, при Продължаваме промяната ли отивате? Не. Не казваме къде отиваме. Да не работите с Продължаваме промяната, вашата социологическа агенция. Не работиме, не работиме. ГАЛАП ли беше вашата или се бъркам? Да, еми да не работи от това. Много високи проценти минаха на промяната преди изборите, а след изборите. Не работим, сега почиваме. Така ли? Да. Е, сега се почерпите. Да. Добре. След изборите много им паднаха резултати. Социологи им даваха високи. Вие, Алфа Ресър. Даха високи резултати. Сега сме на високо, няма падане. Тук е много хубаво. Тук високо няма падане. Пепел, тук не мога да падна. Те заради това ли са тук? Тук няма падане. Добре. Иначе имате ли отношение с Продължаваме промяната? Не. Никакво? Не. Господин Борисов, случвало ли се ГЕРБ да плащат на социолози? Никога. Никога. Нормално ли в един хотел да има политическа партия и социолози някой ден след изборите? Кой? Ами Пепе в село Гела. Там бяха Кънчо Стойчев от ГАЛАП и още една представителка на ГАЛАП. Гела е един прекрасен курорт. Ние там правихме музикалното училище, читалището, едно нещо много хубаво. Хората имат нужда и да почиват. Аз приемам, че след всичкото това натоварване, съжалявам, че аз нямах тази възможност. Гела е едно страшно место, е така да се възди... Моля? Е, бе, там при... Но нормално, секунда, нормално ли е те да почиват заедно с социолози, с една от вашите социологическа агенция с ГАЛАП? Социолозите са хора. Не бива да им лишаваме. Но това в Родопите, в гората, се скрият заедно в един същи хотел. Че държавата е във външнополитическа опасност. Здравейте, господин Хафъзов, как сте? Завръщане голямо? Благодаря, да. Само един бърз въпрос. ДПС плащало ли някой на социолози? Господин Рашков, вие осмислихте ли поведение, че като биете журналисти, смятате ли се, извините? Виждате, господин Рашков влиза се му необезпокоявано и явно няма за него вина за това, че удря блъска телефони, удря с чадъри и така нататък. Кирил Петков го направи депутат, можеше да направи Настимир Ананиев, го направи Бойко Рашков. С какво го държи Бойко Рашков, очакваме да разберем. Желая да ме снимат. Що снимаш, бе? Господин Танасов, здравейте. Плащали ли сте на социолози някога? Да или не? Ще видим какво ще решат нашите органи и в септември месец ще гласуваме за пряк избор за председател. Така че има много време да първо да видим дали ще има и парламент. А да не правим и вътрешно партийни избори и избори за народно събрание. Според вас нормално ли е една партия някой ден след изборите и социологическа агенция, шефовете на социологическа агенция да бъдат в един същи хотел, който извън София, доста далеч от тук? Не знам, така много хотели. Някаква случайност не може. Случайно сте намерили в Родопите. Не мога да кажа, да.
Сега, нито съм им светил, нито знам за какво става. Просто така, че... Съдба. Всеки си има голове на равнете и всеки един човек ходи да подкрепя, когато се стигне до избор. Явно се подкрепили. Не, вие сте медии, вие трябва да ги показвате тези неща. Не отговорите сега, плащали сте си на социолога? Аз ти го пусти. Как ще плащам на социолога? Същия хотел привезва, Георг. Ами всеки може да отиде на хотел. Така ли? Родопите, всеки може да отиде на хотел. Е така, на 200-300 км от София, по завоите, в един и същи хотел. ПП, които се бяха скрили след изборите. И след това идва шефът на Галъп, към Штойче при тях. Случайност, приятели, явно. Господин Орел, кажете сега, плащали сте на социолози? Какво правят при вас към Штойче? Какво правят в хотела, където е? Нищо не сме плащали на социолози. Как така? Кънчо Стойчев, Галъп идват в същия хотел на 300 км от София. Госпожо Тодева, здравейте. Пепе, плащат ли на социолози? О, здравейте. Здравейте. Полиция, плащате ли на социолози, на социологически агенции? Зависи, когато се налага. Когато се налага, малко се бутнат процентите. Да се бутнат? Не. Ролята на социологически агенции е да правят анализ, не да бутат процентите. А вие кога се налага да им плащате? Когато искаме да имаме ясна представа какво предстои и какви са динамиките. Добре, благодаря. Господин Петков, здравейте. Плащате ли си на социолози, ми кажете? Какво правиш и Кънчо Стойче? Какво правиш и Кънчо Стойче при вас в хотела в Гела? Какво правиш и Кънчо Стойче при вас в хотела в Гела? Плащате ли си на Гела? Не. И какво правиш и при вас? Господин Василев, плащате ли на социолози? Какво правеше Кънчо Стойчев от Галъп във вашия хотел в село Гела? Плащате ли на Галъп? Кажете, плащате ли на Галъп? Не, не. Добре, какво правихте? Ядохте и пихте там заедно. Петров, теше ли да има... Какво правихте с Кънчо Стойчев в село Гела? Плащате ли? Не. Собственикът на Галъп. Господин Василев! Господин Василев, плащате ли на социолозите? Плащате ли на Не, не плащам. А какво правеше при вас? Нищо не е правил при нас. Ядохте, пихте, какво правихте? Аз лично не съм нито ял, нито пил с въпросното лице. И към Стойче беше в същия хотел? Кога? На 300 км от София. Кога? Когато аз дойдох при вас, когато вие се криехте от медиите. Когато вие дойдохте в хотела, да. Нямаше никой в сградата. Чакай. Не, един час по-късно Кънчо Стойче дойде от Галъп и други хора от Галъп. Плащате ли на социолози? Плащате ли на социолози? Добре, ако беше само ми... Плащате ли на Галъп? Кажете, плащате ли на Галъп? Какво правиха при вас? Вие бяхте също? Оставайте на асансьора, изключително невъзпитано и безумно. Вие какво си говорите с Кънчо Стойчев? Платени сте вие, вие явно плащате на социолози. Плащате ли на социолози, кажете? Ето това е. Въпросът за Алексей Петров е... Плащате ли на социолози, кажете? Какво правеше Кънчо Стойчев при вас? Какво правеше собственика на Гала при вас? Вие сте джипи група. Джипи група. Не ме ритайте, господин Цеко, Нормално, аз не го спирам. Ви Василев, не дейте с тези, ще получите криза по този начин. Защото сме в криза, нали? Защото са в криза! Толкова дълбока криза!